Спайдърмен е създаден от писателя Стан Ли и художника Стив Дитко, като първата му проява е в комикса Amazing Fantasy, брой 15. Първоначално никой не е вярвал, че ще стане популярен. Името му можело да бъде Флаймен, докато седял в офиса си и умувал каква нова суперсила да измисли, Стан Ли видял една муха да пълзи по стената. Той си помислил: колко ще е яко да има герой, който може да се лепи за стените като насекомо. След това започнал да измисля име, като преминал през следните варианти: Флаймен или летящият човек, Инсектмен или човека насекомо, Москитомен или човекът комар, Stick to the wall man, като лепящия се за стената човек. Но накрая се сетил за паяците. Питър Паркър е бил първият тинейджър супергерой, който не е помощник на някой друг герой. Има над 240 назовани версии на Спайдърмен в комиксите, а в анимационния хит Spider-Man Across the Spider-Verse броят им надхвърля 280 различни герои. Макар че Майлс Моралес е първият чернокож Спайдърмен, който получава собствена масова и постоянна поредица комикси през 2011 година, историята на Марвел помни други чернокожи герои, които обличат костюма много преди него. Спайдърмен е бил член на Отмъстителите. Веднъж победи целия екип на X-Men сам. Носил е симбиота много преди Веном. Питър Паркър носи извънземния симбиот в продължение на няколко месеца в комиксите и над година в реалното време на издаване, преди изобщо да разбере, че костюмът е живо същество, и много преди то да се събере с Еди Брок, за да създадат Веном. Черният костюм първоначално не е бил Веном. Има версия на тиранозавър Рекс Спайдърмен. Има котка Спайдърмен, Спайдър Кет. Има японски Спайдърмен с огромен робот. Този робот вдъхновява жанра на звездни рейнджъри – Power Rangers. Най-силната му версия е Cosmic Spider-Man или Космическия Спайдърмен. Когато приеме формата на Капитан Вселена, Спайдърмен надхвърля границите на обикновен уличен герой и придобива космическа мощ. Спайдърмен е вдигал над 100 тона в комиксите. Паяжината му не е естествена в оригиналните комикси. В оригиналните комикси от 1962 година радиоактивният паяк му дава само пропорционална сила, ловкост, способност да се катери по стени и супер усещане. Способността да стреля с паяжина обаче е негово собствено изобретение. Издателят на Марвел първоначално смята идеята за ужасна, защото хората мразят паяци и героят е бил твърде млад за главен персонаж. Един от най-големите му врагове е бил негов учител. Имал е собствена армия от спайдърмени. Ако сте гледали анимационния филм Spider-Man Across the Spider-Verse, там се вижда паяковото общество. Високотехнологична армия от стотици паякови герои, чиято цел е да пазят баланса в мултивселената и да поправят аномалиите. Веднъж доктор Октопод е живял в тялото на Питър Паркър. Дедпул се смята за най-добрия му приятел, макар Спайди да не е съгласен. Стан Ли първоначално искал Спайдърмен да е последният герой. Спайдърмен е най-продаваният супергерой на света. Девизът му «С голямата сила идва и голямата отговорност» е една от най-известните реплики в историята на комиксите. И това бяха 25 невероятни факта за един от най-обичаните супергерои в историята – Спайдърмен. От 1962 година до днес той ни показва, че не е нужно да си най-силният, за да бъдеш герой. Нужно е само да направиш правилното нещо, дори когато е трудно. А най-хубавото? Съвсем скоро ни очаква новото приключение на Спайдърмен. Така че, ако и ти нямаш търпение да се завърнеш в неговата вселена, сега е идеалният момент
да станеш част от нашата. Абонирай се за любопитство. Натисни камбанката, за да не пропускаш новите видеа за супергерои, космос, наука и най-любопитните факти от света. Аз съм любопитство. А помни, с голямата сила идва и голямата отговорност. До следващото видео!